Здравейте, четящи! От нас двете, Стефи и Дарси. Ние започваме да снимаме книжен влог, като днес опаковаме багажа и заминаваме за няколко дни, като аз имам намерение да си взема... Това ми е червилото, мамо. Е, ти ли искаш червило? Може да взима маничко и ти взима маничко. Ей, не! Научи думичката не и сега умира да я повтаря. Нали? Не! Да, вече имаме някои думички. Та ще си взема, вероятно, две книги. Не знам дали ще успя да прочета две. Но се надявам поне по-кратката да я прочете, да ви разкажа малко повече за нея. Сега ще ви покажа и кои книги взимам. Така, едната книга, която взимам е по ваша препоръка на Шмидт, Мадам Пилинска и Тайната на Шопен. Мисля, че ви я показах на едно стори в Инстаграм и ви питах дали сте чели и няколко души ми писахте, че ви е една от любимите и страшно много ви е харесала. Така че взимам я, тя е кратка и предполагам, че ще успея още в колата да я прочета. И това са другите две книги, за които се колебая. Една от тях със сигурност ще взема. Италия отвъд клишетата или пътешественикът, който откри Пора Вида. Не съм решила, те и двете са си обемни, но мисля, че са идеални като за пътешествие сега. Мисля да пусна едно стори в Инстаграм и да ви попитам за коя от двете искате по-скоро да чуете мнението ми. Така че спрямо... Това какво ще отговорите вие, ще бъде ваш избор, ще взема тази книга и ще ви споделя повече за нея в този влог. Ето ме отново. Вие в Инстаграм решихте, че искате да четем тази книга. Италия отвъд клишетата, макар че аз много тайничко се надявах да изберете тази, но уви, мнозинството реши, че иска да слуша за Италия, така че взимам Италия отвъд клишетата и взимам ето тази книга на Шмидт, която мисля да си прочета още в колата и максимално бързо да ви споделя впечатления. И разбира се, пак се започва, няма опция в която да сме в тази стая и Дария да не се изправи най-тъжевката. И самичка да започне да си вади книжки. Да видим там какво има. Да, мамо, тези там са по-скоро за теб. Да, бе, това са твоите книжки тук. Надявам се кадъра да не е твърде крив, но с това разполагаме. Исках да ви споделя малко повече за последните две книги, които прочетох. Вие ги видяхте. Ето тази на Ерик Емануел Шмидт, Мадам Пилинска и Тайната на Шопен. Знаете, че аз много харесвам Шмидт и тази книга също не ме разочарова. Бях ви я показала в Инстаграм и няколко души ми споделихте, че много сте я харесали, дори ви е станала от любимите. На мен също много ми хареса, може би няма да ми стане от любимите, но въпреки това се насладих на стила на Шмидт. Знаете, че той има много нежен, много сантиментален, ако мога така да го нарека, стил на писане. Просто думите му се леят и сякаш му идва отвътре. Много леко се четат неговите книги, поне според мен. И тази книга се оказа, може би, автобиографична, тъй като Шмидт споделя свое лично преживяване с въпросната Мадам Пилинска. Докато е бил още дете, в дома си са имали пиано и сестра му често е правила опити да свири на това пиано, за съжаление безуспешни. И първоначално Ерик е мразил музиката, мразил е това пиано. Един ден обаче в дома им се появява неговата леля и тя успява да изсвири нещо от Шопен, което толкова много го трогва
и го прави толкова емоционален, че той от този ден нататък решава, че иска да изучи пианото и да се научи да свири именно Шопен. Само че колкото и да учи, колкото и да свири, установява, че Шопен винаги му се изплъзва и не може да го усъвършенства по начина, по който му се иска. Така се появява в живота му тази мадам Пирлинска, която е преподавателка по пиано, доколкото си спомням, и той отива да се учи при нея. Нейното преподаване обаче е по-нестандартно, по-различно. Тя не те учи как да свириш на пиано, ами те учи как да бъдеш по-спокоен, как да бъдеш в мир със себе си. Изобщо преподава уроци от живота, екзистенциални уроци, а не музикални уроци. Неща, които първоначално Нелик му се струват твърде далечни от музиката и от изкуството, но всъщност с времето си дава сметка, че за да може човек да се вдъхновява, за да има от какво да се вдъхновява, той трябва да знае как да общува с природата, как да бъде в мир със себе си, как да общува с другите, какво може да им даде. И така с времето се съгласява с този начин на преподаване на мадам Пирлинска. Какво се случва по време на техните срещи, какви уроци всъщност тя му преподава и какви задачи му възлага, ще оставя да разберете. Какво се случва с тази Леля Еме, с която всъщност запалва това желание в Ерик към изкуството и към музиката. Също там историята е много интересна, така че ще оставя на вас. Както винаги, Шмид Върф няма и стотина страници, е успял да вмъкне такива есенции от някои теми, които ни се струват толкова обикновени, но всъщност стоят в основата на по-доброто ни съществуване и пребиваване на тази земя. И втората книга, която прочетох, и всъщност смятам да я подаря на един от вас, тъй като не е точно моята книга, защото когато аз чета пътеписи и още повече когато чета преживяване на човек в друга държава, ми се иска да усетя наистина неговите преживявания там. Не да ми разказва чисто википедийно някакви факти за държавата, каквито имаше тук, ами да ми сподели какви са били трудностите му, защо е заминал там, как се е приспособил, какви са плюсовете, какви са минусите на страната, но да ми ги разкаже чрез неговите преживявания. И точно това ми липсваше тук. Тук има много фактология, която според мен е излишна, защото аз мога да си отворя Википедия и да прочета каква е площа на Италия, каква е площа и спрямо другите държави, колко таралежи има, колко гори има, колко водоеми има. Изобщо една такава фактология, която много натоварва повествованието. И на мен ми липсваха личните истории на писателя, защото тук има някакъв тип истории, но те по-скоро са взети от някои други истории. Има много цитати, много автори, които нашият автор цитира и сякаш разсъждава по тях, което до някъде хубаво е за типа съдържание, но някак ми изсъмуква цялата емоция и цялостното преживяване на мен като читател. Някак аз си представях книгата малко повече като Омъжена за Бутан, мой изключително любим, не бих го нарекла пътепис, това си е наистина история, преживяване на дама, която отива в Бутан, срещат много трудности там, но е твърдо решена да остане и да опознае техният начин на живот и да се почувства щастлива именно в тази държава. Тя се омъжва там, разказва за трудностите си и за мен беше много интересно преживяване, да чета нейните преживявания. Също така между Нирвана и Самсара на Атанас Куцев, отново прекрасен пътепис. Авторът ни потапя в местата, на които е в Непал и в Индия и наистина запалва вашето желание да заминете там и искаше ми се и тук да е така, защото аз обожавам Италия, била съм там, предстои ми да бъда отново и аз съм от хората, които биха живяли в Италия, така че си представях малко повече план, малко повече страст в книгата, нали, наистина да усетя самото място.
чрез преживявания, чрез това, което се вижда и се усеща, а не чрез фактологията. Въпреки това, тук много зависи, разбира се, читателя какво очаква. Както ви казах, просто моите очаквания бяха различни, но предполагам, че ако на вас не ви пречи формата, по който е написана книгата, би ви била интересна, така че тя ще отиде при един от вас. Единственото условие е да коментирате това видео отдолу, че искате книгата, или да ми препоръчате някой ваш любим пътепис, който смятате, че би ми харесал. Просто да си бъдем взаимно полезни и да сте абонат на канала. Това е доставката, поемам аз, ще ви изпратя книжката, пълните условия и дати ще бъдат отдолу в описанието. Видяли от кадрите малко по-рано, започнах да чета «Транспорт отвъд вечността» от Терезин до Аушвиц. Авторът е František Тихи, издателството е Персей. Много ми се четеше книга за Втората световна война и за лагерите. Не получих точно това, на което се надявах, въпреки това книгата изобщо не е лоша. Малко по-късно ще ви разкажа за нея и мисля да отиде при един от вас, тъй като не ми стана любима, не мисля, че ще я прочета втори път, но се надявам, че ще има друг човек, който би оценил книгата. Има много хубави илюстрации и със сигурност не е тежка. Това може би трябва да го имате предвид, ако обичате темата за Втората световна война, но въпреки това предпочитате да не си причинявате нещо твърде драматично. Това е книга, която определено е доста по-лека за четене. И какво друго съм си взела аз, защото няма как с една книга, нося си електронен четец, но съм си взела и ето това фентази, тези лъжливи клетви на Лекси Райан. Чете ми се фентази, започнах книгата, но съм на първата страница, така че нищо не мога да ви кажа към момента. Малко по-късно ще се включа, за да ви разкажа и за нея. Здравейте, отново четящи! Сядам, за да ви споделя малко за последните книги, които прочетох. Как го казвам, сякаш са 10 книги, а всъщност съм прочела една и половина. Но и това е нещо, цяла една и половина книга. Даже малко повече. Ще започна с «Транспорт отвъд вечността» на František Тихи, от Терезин до Аушвиц. Книгата е с много хубава корица. Бях ви споделила, че я заглеждам от доста време. Има вътре и илюстрации, които са също много красиви. Предполагам, вие вече сте видяли от кадрите. Книгата беше хубава, но някак, вероятно, аз съм твърде повредена, когато стават думи за книги, свързани с лагерите, и очаквам нещо изключително тъжно, емоционално и разтърсващо, докато тук не го получих. Като това всъщност е плюс за хората, които биха искали да четат нещо на тази тема, темата с Втората световна война и лагерите, но все пак да не бъдат съкрушени душевно, психически и емоционално. Това е една от по-леките книги, определено. Въпреки че действието се представя през погледа на тинейджери, на деца, главният ни герой Хунза още на много крехка възраст в гимназията усеща
всичките последици, които се случват с идването на Хитлер на власт. Първо, баща му е арестуван, не защото е еврей, а защото е противник на режима, по чисто политически причини е арестуван. И семейството, разбира се, много страда от цялото това нещо, защото не се знае този човек ще бъде ли някога на свобода, ще има ли процес, какво ще се случи, къде е затворен, защо е отведен по този начин. Много са тежки тези моменти, в които семейството гадае и не знае. И дори когато получава възможност за свиждане, просто е толкова сърцераздирателно, защото това, което вижда, че останало от техният баща и съпруг, далеч не е този човек, който те помнят. Много е застъпена темата за приятелството, тъй като разглеждаме живота на тези четирима приятели, от които двама са евреи, двама не са. И когато започват тези ограничения към евреите, да не посещават училищата, в които ходят другите деца, да имат вечерен час, да не могат да ходят на кино, театър, да трябва да си пришиват тези звезди, за да могат да излязат навън. Цялото това нещо го виждаме през погледа на тези млади момчета, как се случва изобщо страхът, защото Хунза не иска да изоставя приятелите си, му изключително тежко и в същото време се страхува, което е нормално. Страхува се какво ще се случи, ако гестапо го видя да общува с приятелите си. Страхува се, защото знае какво се е случило с баща му. Дори има един много мил разговор между Хунза и неговата майка. Разговор, който поставя точно тези въпроси. Той и признава, че много обича приятелите си и колко всъщност го е страх, и я пита аз страхливец ли съм, какво да направя. И няма да ви разказвам разговора, защото той е много силен, това, което казва майката, бидейки в тази ужасна ситуация, в която тя се намира, с съпруг в затвора и потенциално син, който общува с евреи. Въпреки това, нали, разговорът им е много красив. Какво се случва с тези момчета, как биват отведени на влаковите композиции, къде биват отведени, дали приятелите им ги последват, оставят ли приятели. Изобщо много, много хубави въпроси се поставят в самият роман. Дори има един много мил момент също, дори по детски невен момент, в който двете момчета, не евреите, взимат безразсъдното, много опасно решение сами да си пришият звезди, за да могат просто да останат за един час със своите приятели да си поговорят, което само по себе си може да предположите колко е опасно, защото те, ако бъдат хванати от гестапо, които са били навсякъде тогава, просто директно отиват в лагерите, без значение дали са евреи или не са евреи. И мисля, че книгата си заслужава прочита. Още повече отзад има няколко страници. Ох, краят е тежичък, определено няма хепи енд за всички. И ето тук епилога, имаме епилог и след това имаме няколко страници за тези, които искат да знаят повече всичко, което е по действителен случай, тъй като книгата е по действителен случай. Образите, които са поставени в книгата, какво се е случило с тях, какво е взаимствано от историята, кое е художествена измислица и съответно година по година, кое авторът е взел по-действителен случай и отново кое е художествена измислица. Много е добре описано, така че мисля, че книгата би ви харесала. Наистина не е толкова тежка, въпреки тематиката си, въпреки че е представена през погледа на тинейджери, така че със сигурност бих ви я препоръчала и да, смятам да отиде при един от вас тази книга. Малкият човек ще се присъедини за малко към нас. Искаш ли да покажем последната книга, която чета в момента? Как се казваше? Тайните на Тоскана. Издателството е Кръг. Анджела Печ е авторката. Отново много красива корица, въздействаща. И тук се засяга темата за Втората световна война, но със сигурност не по начина, по който в другите книги, свързани с лагерите. Като тук действието се развива в минало и в настояще. Анна получава от майка си нейни писма, дневници, които си е водила, когато е била млада и е живяла в Италия по времето на Втората световна война. Тя е била на фронта, като е помагала на
не е била точно лекар, но е лекувала ранени войници на бойното поле. Да, слънчице. И след смъртта си тя оставя дневниците на малката си дъщеря, като Анна започва да ги чете и в един момент решава, че ще замине по тези места, където майка е живяла и е писала. Харесва ми, че действието се развива и в настоящето. Все пак се споменава каква е Анна, какъв живот живее в момента и заедно с това, чрез писмата на Инес, на майката, научаваме повече за италианската съпротива и за живота и по времето на Втората световна война. Смятам да си дочита тази книга. Скоро ще ви споделя повече информация и за нея. Здравейте на следващия ден. Сядам за да завърша този влог и да ви кажа кои в крайна сметка ще са книгите, които ще отидат при един от вас. Започваме с Италия отвъд клишетата, Транспорт отвъд вечността и ще добавя и тези Лъжливи клетви на Алекси Райан. Дочетих на книгата. Това са звуците от факта, че Дарин отрежда етажерката. Игнорирайте. Прочетох вчера книгата. Беше интересна и увлекателна. Много харесах Абриела и сестра и харесах самата история и стилът на писане на Алекси. Много леко се чете книгата. Не ви напряга, ако се търсите разпускащо четиво, със сигурност това е вашата книга. Аз обаче си мисля, че няма да продължа с поредицата по-скоро. Може би не беше точно моето фентази. Имам чувството, че това го казах за всяка една от книгите в този влог, че не е била моята книга. Не защото нещо с книгите не е наред, просто не знам дали ви се е случвало ей така да хванете няколко книги и да не ги усетите като вашите книги, да не се получи тази магия, това влюбване, четете ги, окей са, няма нещо, което да ви притеснява, но въпреки това просто не е точно вашият роман. И тук пак мисля, че е моя вината, защото аз като че ли много се бъгнах след онази новела от Сара, Двор от звездна светлина, май така се казваше. И сега, връщайки се назад, си мисля, че не в книгата беше проблема, колкото в очакванията на читателите и нали, специално моите очаквания, защото някак след трите части на поредицата за дворовете, които аз обожавам, мисля, че очакванията бяха до небето, дори напрежението и очакванията върху Сара са били много високи и някак имам чувството, че дори тя така малко се е напрегнала да напише нещо и да бъде издадено и затова се получи така с тази новела. И пак казвам, не че беше толкова лоша, просто след всички тези томове по 800 страници, когато се появи тази новела от 200 страници, като че ли малко уби магията. И аз даже още не мога да се насиля да прочета книгата, която разглежда Касиан и Неста. Не знам, просто не мога да се пречупя. Нещо се щупи в мен, когато прочетох Звездната светлина. Но както и да е, в крайна сметка за фентазита май ще си продължа с Кралството на прокълнатите. Там много ми допадна идеята с това демоните да са смъртните грехове, нали, цялото това превъплъщение за мен е много интересно и някак си това, че между Емилия и между демон нещата не се получиха така лесно, нали, нямаше го това влюбване и тези трепети, нали, имаше, но не бяха толкова на преден план, не ти бяха толкова в очите, докато тук малко, нали, го имаше момента с Бриела, която не осъзнава колко е красива, нали, нормално, тъй като нейното детство все пак е доста тежичко. И да, аз не ви казах нищо за сюжета на тази книга. Изобщо, рано сутринта е сигурно да си личи. Добре, може би да започнем от сюжета на книгата, макар че не искам да ви издавам много. Разглеждаме живота на две сестри, Абриела и Джеселин. Джес, мисля, че се казваше по-малката сестра, които са изоставени от своята майка и са прибрани в нещо като дом за деца. То не е точно сиропиталище, но една дама се е съгласила да ги отглежда, но те си плащат нещо като наем. Разбира се, те са деца. Трудно биха изкарали пари, съответно се стига до кражби. Изобщо живота на Абриела е много тежък. Тя се грижи за сестра си, трябва да покрива и тези сметки към тази дама, което почти невъзможно. Трупат се ликви, реално те не могат да изплатят всичко, което и дължат. И един ден тази дама решава, че ще продаде по-малката сестра. Мисля, че беше в Двора на тъмните елфи. Дано използвам правилните думи. Да, Двора на тъмните елфи. И съответно Абриела отива да я търси, като сключва сделка с
Господаря на тъмните елфи. До тук ще спра. Нали, това, което по принцип беше много сладко, обаче нали, малко дотяга в един момент. И точно този момент, в който тя отива нали, в двора и всеки мъж, който срещне и обяснява колко е красива и тя е... Аз ли? Не мога да повярвам, че съм аз. Нали, това по принцип е много сладичко и е много мило. Чак човек се изчервява докато го чете. Нали, до третия път. Вече след това идва малко в повече и нали, това след това за Себастия ли ще бъда, ма няма ли? Знаете, че аз не съм най-големия фен на любовните романи и за мен беше много приятно за четене, нали, не мога да се изкривя душата. Фентазито е много приятно и интересно, просто нали, има ето такива моменти, които не знам, малко ме отказаха да продължа с... Втората книга от поредицата, но това изобщо вас не трябва да ви спира да прочетете книгата, защото ако харесвате фентази, смятам, че книгата ще ви допадне. Има си креативни и оригинални идеи на самата авторка, не само, че да, вдъхновявала, след това си пише, че се е вдъхновявала от Сара и от други писатели, но в крайна сметка, щом е написано интересно, мисля, че не е чак такъв... проблем. Също така не знам дали съм аз най-правилният читател, който да даде обратна връзка за фентазитата, защото съм чела много малко фентазита от една страна и от втора страна. Знаете, че аз не съм най-големия фен на любовните истории, които пък са в голяма степен застъпени в този тип фентазита, така че по-скоро може би проверете в Goodreads. Мисля, че Райс отчитат ли двама, има видео за книгата. Аз умишлено не съм го изгледала още, защото ако не се лъжа, бях срещнала някъде публикация във Facebook, не знам, че има спойлери и бях решила, че ще си го оставя. Знам, че Рая чете много фентази книги, така че може би тя ще даде доста по-добра обратна връзка и за тази книга, така че препоръчвам ви да изгледайте това видео, ще го сложа отдолу в описанието. А пък тези трите книги отиват при вас. Ох, личи си, че е рано сутрин, съм само на едно кафе. Условията ще бъдат отдолу в описанието. Благодаря, че изгледахте този влог до края. Ще се радвам да се видим в следващия. А до тогава усмихвайте се и четете повече.